Господин Иванов, днес излязохте с категорична позиция. Потвърждавате ли? Потвърждаваме, да. Още един път заявявам, че футболен клуб Долна Езерово ще прекрати участие в първенството Бургаска областка, което е регионална група. Ако тези отбори не им бъде отменено наказанието, спираме и ни участие. А как бихте коментирали решението на футболния съюз? Тоест не изпълкома на футболния съюз? Как да коментирам? Те си правят каквото си искат. Не може да продължава това нещо. Време е вече да се приключва с тези глупости, да нови хора да поемат ръководство на футбола, защото виждате 16 години потъваме се надолу и надолу. Никаква промяна, нищо позитивно и това е. Вашия клуб как се издържа и от колко години съществува всъщност? От 2018 сме създали нашия клуб. Издържа се от приятели, честно ви казвам, приятели събираме пари, издържаме клуба. И с малка помощ от общината, която стига точно за 2 месеца годишно. Ясно. Това е. От футболния съюз за 4 години съм получил точно 4 топки. От миналата година имаме 2 детски отбора, даже за тях не са дали и топки, ако трябва да съм честен. Ако няма промяна на решението, какво следва? Ми спираме участие и ще видим вече какво ще се случи там на съдебните органи, какво ще решат и така. На този етап спираме участие и така. Ми успех тогава.